Кога снима ли? Не. А, не се не работи пред хората. Па, блокажи ни, блокажи ни, щетка нагоре. Край. Ти задния, що не го бутнеш? Ооо, колко, къде си тръгнал? Какво е? Айде, давай напред, ай си! Давай, давай напред! Давай! Давай с тъс фотомявка с бредаца! Дай му газ, бе! Завари го, бе! Завари го, колко кой да има! Не валя за оре, пия пътя, деле! Какво искаш, бе? Нищо, ни мръзва! Чален път! Добре си, какво е сега? Е, сега тя ми слага боли широко. Дай да му кой. Дай да му кой. Дай, дай.